Ето го глиненото съдче, готово и загладено. Още е меко и на този етап трябва да продължа с украсата. Техниката, която ще използвам, се нарича гравиране. Създавам релефна рисунка и се прави с остра пръчица. Аз използвам обикновено бамбуково шишче. Ще нарисувам една права линия в горния край, която обикаля целия съд. Вижте как държа клечката. Не така, както обикновено пише с молив или химикал, а под наклон. По този начин натискам с острия връх и оставям следа в меката глина. Не натискам прекалено силно. Правя го леко и така обикалям, за да се свърже линията от другия край. Завъртам и рисувам. Завъртам и рисувам. Ще повторя същото и в долната част на купичката. Една права линия. Сега правя и една успоредна линия точно в средата. Съдчето е още меко, така че бъдете внимателни. Отново едната ръка е отвътре и придържа формата, а с другата ръка рисувам бавно. Продължавам като правя прави линии в другата посока, така че да се получи мрежа от квадрати. Тази техника на рисуване ни предразполага към геометрични елементи – линии, квадрати, триъгълници. Красотата на рисунката е в ритъма на повтарящите се мотиви. Вижте как с обикновени линии и чертички, но в правилна подреденост, се получава богата и интересна украса.
Ще използвам обратната страна на пръчицата и ще отпечатам малки точки в средата на триъгълниците. Така, геометричната украса е завършена. Оставяме купичката да изсъхне.